две характеристики на тинейджера, роден в началото на 21 век. Първо, той няма дрехи и обувки. Наличието на 30 чифта дънки и 20 чифта маратонки на търговските марки Nike Balenciaga са веществени доказателства, подкрепящи това твърдение. Второ, живее в дома на създателите си на хотелски начала с база на изхранване all inclusive. Менюто му включва чия, киноа, кълнове от ливец, меса от щастливо отглеждани животни под звуците на класически музикални произведения. Почистващите дейности на помещението, което обитава, са делегирани на обслужващ персонал, който най-често е в лицето на неговата родителка.